Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Happy Wheels. Първото ниво се казва Домино Ефект, което значи, че сигурно отново ще убиваме някой на финала да видим. Бум, бум. Ооо, това ще бъде яко. Канончето се завърта. Бум. Детето! А сега де? Чакайте, продължава отдолу. Ооо, това е измислено доста по-интересно от предното. Така, thanks for playing. Тук няма да има смърт, а просто трябваше да гледаме какво ще се случи и как ще премине всичко. Еми, мен ми хареса. Rope swing за джендъри! Кога започваме? Къде трябва да се хвана? А? О, това е доста яко измислено. Така. О, кръчетата! Спокойно, няма да ти помогна. Съжалявам. Леле. О, пък е бързо на всичкото отгоре. Тук трябва ли? А, да. Така. Уху! Чакай! О, леле! И... финиш лайн! И без крак. Светът на мистериите. Да видим в този мрачен ден. Тъмна сила ме е хванала и едва потеглих. Така. Тук трябва да скачам! Оу! Има капани! Трябва да внимавам. Чакайте са. Мале, откъртих дърво! Аз съм Хълк. You have to get up there and try to get the axe and chop the tree down. Така. Как обаче да се кача там? Я да видим. От тук не мога, а така. О! Чоп, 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 чоп! Леле, това е направено много яко. Дано не свърши скоро. Продължаваме. Оу! Паднах в капан обаче. А, щупи ми се колелото. Дебит! Ми продължаваме пеша. Проблемът е, че аз съм малко инвалид и... о, леле, няма да стигна до края с това темпо. Така, този път няма да падна в нея. Оу, не, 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 исках да падна, исках да падна. Помощ, помощ, демони ме отвличат. Не! Така, време е за Mortal Jumps, където тези оръжия ще бъдат изстрелвани в момента, в който аз мина над тях, така че трябва да бъда много внимателен. Леле, директен хедшот. Оп, това ме закачи отзад. Така. Този път ще живея. Опа. Тук леко ме закачи братва. Имаме катана. Ах. Оу, това ме уби. Мега лонг ботъл рън. Колко мега дълъг е, леле, колелото ми ще избяга. Е, не беше кой знае колко дълго. Мачете, трол, и то са скинове. Я да умря. И ти умря. Сега е време за теб. Каква глава само? Останаха ми два меча, плюс този и аз вече спечелих. О, най-добрия съм. Добре дошли в Candy World, където всичко е направено от бомбони. И тук... оле-ле, мале. Дано не си чупя главата. Еса, проблем. Как да се изправя като съм 100 кила, а? Леле, мале. Така. Трябваше да рестартирам, за да успея. Оп, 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 оп. Тази карта е доста яка. Джумп, леле. Какво е това, бе? А, помислих си, че трябва да го бутна. Не, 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 не. Нося си ръката. Леле, изпуснах я. Беше наистина готина карта. Добре дошли в BMX Neon Park. Тук предполагам, ще трябва да скачам нещо като паркур, че ала-бала. Сега ще видим. Засилваме се и джъмп. Следва. О, завъртане. Опа. Детенцето си леко умря. Съжалявам, сине. Нямаш как да те спаси обаче. Тежеше ми и затова, леле. Така. А така, само изпомпай. Опа. Да не падна само на това позирата, защото ще ме разчекне. Добре, останах без ръка. Но, все пак успях да финиширам. Аз съм шампион. Пого джъмп. Ами нека направим един класически пого джъмп, който отдавна не съм правил, защото винаги има някакви простоти, където има мечове или
Нещо друго, дето може да ме убие, а това тук си е само скил. Така 50% го минах, леле мале. Добре, че имам скил. Оу, след това имаме обратен, отдолу. Така, това беше easy. Левел 2. Але хоп. Гледайте сега, червейската сила. Силата на червея, гледайте. Така, бум. Хайде, хайде. Оп, готово, оу. Левел 3 ми стана интересен обаче. Така, не, аз го минах и се върнах. Демит. Това беше истински провал от моя страна. Хайде, човече, скочи. А така. Уу, тук обаче ще стане сложничко. Ау, не мисли мисли как ще го мина. Я? Ще успея ли? Не. Добре, значи няма да бъда от първия път. Оп, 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 промуших се и финиш лайн. Добре дошли на влакчето на ужасите. И аз съм дядо, който всеки момент може да получи инфаркт и да умре в това влакче, след което то ще бъде съдено и затворено поради смъртта на деденцето. Но няма значение, нивото изглежда откачено, така че да му се насладим. Уии, горе ръцете, хайде! О, тази отзад заби глава. Защо така беше, наве, дръж се, бе. Също аз мога да се хвана, я, чакайте, да не си прибера ръцете, така, да се хвана и изглеждам като някакъв на картинг. Оле, ле, мале, скачаме! Дали ще успеем? Да! Хванахме се за другата релса. Супер! Къде му е финишът? Оле, ле, детенцето! Оле, ле! Увихме няколко човека. Така! О! Това е много откачено! Така, интересно ми е как ще завърши. О! С убиване на пяница. Хора, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бричилях те. Бай-бай!